се опитва, как се казва, той е закон и той общо взето разиграва целия свят. Много хора се опитват, забравя как се казва, той е закон или принципа на някой беше, че когато хората, ако не намират и логика в дадени действия, да знаете, че тези действия се вършат от глупост. А всички намират някаква много дълбока логика. Вече Тръмп направи толкова много неща, че никаква логика не може да бъде определена. Там, че има програма, че спазва, не спазва, че да мета нагоре, надолу, побърква пазарите, това вече всички го разбрахте. Разбрахте кой държавен глава на коя страна, където искате, казва, че другите държавни глави му целуват задника. Това всички вече го знаете. И са скъсали да му самолят и така нататък. И така. Значи, имам предишни предания от първия мандат. Това са психически отклонения. Преди няколко предания имах половин час обяснение от племенницата, от дъщерята на големия му брат Тръмп, която е клиничен психолог, която казва, че той страда от две заболявания психически. В предишни предания съм доказал, че всеки ръководител, който няма контрапункт, който няма кой да го регулира, т.е. като направи една глупост, другата част да компенсира, т.е. баланс да има, винаги развива комплекс за многоценност и се стига до свръхтоталитаризъм и до психически отклонения. Това е доказано в сумати книги и вече не мога да се спомня. Имал съм и цяло предаване по този въпрос. Вижте какво става. Преди беше Путин, сега номер едно е Тръмп. По едно време царете и другите нарочно са държали шутовете, точно за да моменто море, помни, че си смъртен, за да не видиш, че си безконтролен. Затова демокрацията е хубава, тя се развива по-бавно, но по-стабилно, защото дава поне две гледни точки, не само една. Навсякъде, където има само една, се стига до тоталитарно общество, примерно като комунизма, социализма, вижте Русия и много други държави. И в момента това е новото модерно. Тоталитарните общества навсякъде, като гледат, че най-големия света, защото наистина САЩ и американски президент е с най-голямата човека, с най-голяма власт света, става едноличен цар, крал и какъвто искате на света и се разпорежда със света, малките тоталитарни диктаторчета и те искат да станат големи. И веднага скачам тук. И в България, вижте, някои се изцепиха, нарочно нямам да кога, да присъединим Македония, както Гренландия и както всички. Кое е от нещата, което е почнал Тръмп, е довел до край? За него целта е да подписва укази, заповеди, т.е. той да е в светлините на прожекторите.